Ами, в петък ние си говорихме с Ангел така по разни философски теми, за да продължим по някакъв философския цикъл на този на място, обаче сега предлагам да ви избере и едно. Аз съм измислил някакво сето, но не се прави. Ме се умисли и сте, че излъпвате на нещо. Нещо обичам. Не е защо да е философски. Аз съм че само аз не съм взема и тя е свързана с вярната религия, която се свързва. Как само е най-дебално? Другото за мен е... Зависи... Добре, може ли да си вършим, а? Не трябва, че... Смисъл, че... Е, въобще предчувство прешам. Да, мога да се прича, като ми нещо гледам. Всичко. До някъде. В смисъл, дали си къде го намериш. До Бога. Е, коя тя? За какво предчувство е баща много е, че да не изглежда същата тема, а да се нарича по друг начин. Тогава пак прекалено предчувство. Не, в смисъл, може да беше съвсем източна философия, в смисъл, може да не е... Тя е по-обширна от на... от неговата тема. А, от неговата. В смисъл, че... Тя не е една източната философия. Нещо свързано с това, което правихме, е паневритмията на Петър Дъв, някакво учението му, практиката му. Различни, това е налива по много теми учения. За... И това, нали, свързано с него от ученията на Гришната и с него изобщо. И трето е... Помислите ли за права? За права. Правата на хората? Примерно за те на хората, да. Ето, основно са на хората. Значи, това са трите, които са се пипа, те им много хора. Може и за спорта. И имаш ли някаква подготовка предварително по тези? Не, не. Просто сега аз мислех, че да не ти да продължим темата от петък за сетивата и за това. Не съм мислил вкъщи, примерно. Истокът е много спорта. Да, истокът е. Да, това е добра идея. Това е... Да. Истински изложи човек, може да се върши. Да. Власти би поговорил от тема Петър Дънов и Бяло Кубарство. Не е чак толкова. Не, това пак е обширно, но ако не се отклонявам, много няма да е много обширна тема. Мисля, защото има различни темите, които са около него, могат да се отклонят по някакъв един или друг начин. Доколкото, нали, това е ми е мисълта, че ако изобщо има някакво отклонение, то да за да послужат за тази тема, а не просто